Здравейте хора, сега ви ще играем Minecraft. Ще гледам малко да пусна модите. Модите да не са били много хубави, но този мисля, че ще е хубав. Както видите, мапа се казва МКП Мастер. И сега може, ако искате да си изтеглим някой мод, например, този ми харесва. Сега ще си го изтеглим. Изтеглим му аплет. Ще изтегля друг скин. И пишете в Google, ако искате да си го изтеглите, скин на Minecraft. И тук аз смятах, ще напиша скин VIP. Search. Опа, V. Не бе. VIP. VIP. Search. Ето вижте. Аз избирам винаги излази, но нещо тук не ми... Нещо в... През цялата игра както виждате default предишния епизод май този или предишният не можахме да си стеглим. Ако още снимахме, мисля, аз май снимах. Не можахме да си стеглим и не можах да стане така. Заради това, секунда. Заради това сега да пусна музика. Да, видите. Само да си напиша нещо. Аз се казвам Мирослав. Може и другите приятели да ми гледат клипчето. Ако искат би. Ако не искат, то... Ако искате, може да се абонираме и да познаем още много игри, още много познати неща за Майнкрафт. Но моля ви, абонирайте се за мен. И секунда да пусна музика. Коя да пусна? Коя да пусна? Хайде на една много яка песен. Ако въобще я чувате. Опа! Опа! Май не става така. Чакайте. Секунда. Чувате ли? Ако не чувате... Не. Май не чувате седно. Без музика. You know. Да игра, май ще си стигна. GTA 3 Мопорга Gang 3 Android. Вижте. Приятели ми първото, второто да. Замяна на файл. Но вие не го правите, защото аз имам много гигабайти. 8 или 10 гигабайта. Най-много. Ако например, телефона ви е Samsung Galaxy S7, може да изтеглите GTA 5. Ако знаете само как да е. Чакайте, ще проверя.
Ferrari GT5. GTA 5. GTA 5, не. Да. Android. Grand Theft Auto Android. А пък ще стигнем. Стегли на GTA 5. Изтегля се зип. И тя пък зип няма да стане. Отказ. GTA 5 ще стигли след малко. И вие си имат Samsung, който гледате това. Но Samsung ви трябва да е най-новия Samsung Galaxy S7. И там може да е такова две игри. Да GTA 5 две игри. Сериозно ви казвам. И аз искам на... Както видите, телефона ми не е Samsung Lenovo K5. Аж 6020. Сега може да пратим. Айде. Изтегли на той. Напред, айде. Оказване на влизане в... Айде. И за... Добре, хора, така приключва клипчето. И както ви казахме, но нямам много толкова, извинете. И може утре да го кача. Абонирайте се. Утре ще го кача и може да ви харесва. Абонирайте се на Мирослав Жеков. И край на клипчето!